Какво значи 33 години да имаш син и да не го познаш? Човек. Не е имало период, в който 6 месеца не сме си говорили. Той ли те наказа или ти го наказа? Депресии, паник атаки, бърнаут. Всички съм ги хващал. Създавам Говори с Ани не защото се чувствам много успяла. И не защото искам да правя манифестации от това, колко съм успяла в каквото и да било. А защото съм оцеляла. И че след като аз съм го направила, всеки може. Просто трябва да спазва няколко простички правила. Да е много дисциплиниран. Да става рано. Да продължава обучението си в сферата, в която иска да се развива. Да следва новите тенденции, винаги да е много актуален. И най-важното, да е постоянен. Добре дошли, Говори с Ани. Всичко предстои. Очаквам ви. Майка ти преживя ли го? Баща ти какво? Мисля, че може би интуитивно те усетиха, че това би бил моя избор. Майчната ревност влезе. А бащата искаше, може би, просто да така, да се адаптира. Окей, това е ситуацията. Дай да обобщим по един позитивен начин, така, да. Където завърши среща с... Да. Когато седна той с нея вече да говори, имах усещането, че той го знае. Че ти си го избрал. Защото знам, че той имаше проблем с вегетарианството. Той с вегетарианство, пък камо ли веганство? Да, обаче там не го показа. Аз бях такъв, той знае избора на Евгений, че ще е това. Дай да извадиме позитивите. Нали? Това беше подхода. Което на мен малко ми подсказа, че край, той просто е влюбен. Той, баща му го е видял, че е това. И в случая, щом в момента не влиза в перикани, ами е... Щом и той, нали, на края на срещата, да мен ме очуди, защото аз май не бях вече там. Вече бяхме тръгнали с Вал. И той каза, ми то на нас ни е вече ясно, той избор е направен. Да. Екъм, нещо такова, перифразирам. Нещо да. Екъм, окей. Какво значи 33 години да имаш син и да не го познаш? Човек. Това беше толкова много пластово там. Защото ние сме имали много пререкания с него. Наистина. И получавал съм всякаква подкрепа. Всячески от него, но не винаги сме виждали по същия начин. И в един момент ми се стори, че аз съм в кълъпа на тинейджера. Все още в неговата кутийка съм този, който трябва да му се казва това и това и да изпълнява и всичко това и това. Сина? Да, но все пак сина вече не е на 15-16. Тогава ли го осъзнате? Той на порции го е осъзнавал през последните години, обаче в този инкубатор изведнъж той избухна и беше много така някакъв катарзис в нашите взаимоотношения. Което откъде, хубав катарзис. Откъде да предположиш въобще, че в такова предаване, на такова място, такива условия, ние ще имаме някакъв тип клоужър за всички тия пререкания, които сме имали през години. Какви пререкания сте имали толкова, човек? Три пъти го казваш. Ами, не бе, човек. Примерно, аз се бях... Те са типично бащински, сински пръкани. Да ти дам пример. Аз по едно време се бях върнал от Лондон за някакво време и той ме питаше, няма ли да си намериш нормална работа. Ау! А ти си в Кралската академия. Аз завършил Кралската академия с отличие там всичко. И казвам, чакай бе ти сега. Защото за повечето хора, ти със сигурност това го знаеш, че успехът на един музикант, на един артист, то не е толкова съизмерим. Не е нещо, което можеш да кажеш, окей, това е bottom line и тук е тоталката. Да. Не е брат ми във финансите. Той, там има тоталка. Там казваш, това ми е годишната заплата, това ми е бонус. Точно така. И това за тях е нещо, което могат да оприличат с нещо. Докато аз им казвам, аз свирих дебют в залата на филхармонията в Санкт-Петербург.
Аз свирих пред почти 1 милион хора на Бранденбургската порта. Да, на Нова година. На Нова година. Аз съм с той на Хайди Клум на шоуто. И те някакси, то е толкова нереално, че ти абстрактно звучи. Не могат да го свържат. Да. И да речем, на него му просветна всъщност какво шоу става, каква музика и всичко. Когато се бях върнал с този челист, който свирих, Лука Шулич, и свирихме в античния театър. И той беше в публиката. Изведнъж вижда хората, пеят с нас, те стават на крака с светлината. Става невероятно шоу на това нещо. Да. С челото става невероятно шоу. И с телефоните светът, и виждах разпознаваеми лица, които да речем от телевизия, от шоу-бизнес, които са на първите редове. Да. Изведнъж на него му просветва, че всъщност, той... Това е нещо голямо. А пък това е един от... С риск да, нали, не е да омаловажавам концерта, но това е от... Това е вторник. Да, да, да. Един от малките концерти. Хаус шоу, смисля. Това е хаус шоу. Това е домашно шоу, да. Но да речем за връщането в България, той изведнъж светва лампичката там. Но го е имало това. И аз съм се дистанцирал, за да може да се калибрират тези взаимоотношения. И изведнъж на етапите това се променя и това, нали, пушката гръмва в предаването точно на последния епизод. Викам, по дяволите. Ти два пъти го каза. Татко съм го виждал да плаче два пъти в живота ми. Не после да плаче, че дори да се просълзява. Да, после го каза на Елена пак два пъти и аз викам, това е събитие. Това е събитие в живота, което в момента станахме свидетели. Абсолютно. Не е имало период, в който 6 месеца не сме си говорили. Той ли те наказа, ли ти го наказа? Аз. Защото исках да изговорим някакви неща от миналото. И той не беше готов за разговор. Той някакси не го регистрираше въобще като тема. Че въобще това може да съществува. Може друго мнение да съществува по въпроса. Да. Друго възприятие. Защото той напълно разбираемо в неговото съзнание той прави всичко с най-добри намерения. По най-добрия начин. Родителски. Следствие. Но интересният момент е, че това е, че с най-добри намерения не означава, че то е било правилното нещо за детето. Това е много тегава част, Гени. Много тегава. Много проблематична, защото ти докъде се опиташ да се наложиш над бъдещето и над начина на мислене на детето и на кариерата, каквото и да е. И колко го оставаш то да си създава, да си прави грешки и така нататък. Той ми е давал сумати съвети, които са били много ценни. Изглеждаше много еродиран, между другото. Много. И много ги вижда нещата. Да, да. И това много ми е помогнало на мен, за да мога да... Той посява семенцата в мен и в брат ми от ранна възраст. Да. Но в този момент ти трябва да осъзнаеш, че и ти, за да го... Едно семе, за да поникне, трябва да дойде пролет. Да. Трябва човека да си мине пътя. И това... не се знае кога ще стане, но ще стане. Трябва да има правилно, да има почвата. Да, ма и ти трябва да сложиш семенцето. И да си минеш по пътя. Но той е правил всячески усилия ние да сме позиционирани по най-добрия възможен начин с брат ми. Но когато аз исках да изговоря разни неща, които на мене емоционално са ми... Що си върнал назад? Що си ровил в миналото? Защото усещаш, че ти тежи. Неизговорено тежи. Неизговорено и ти си го носиш като багаж и един вид ти го усещаш, че това те спира да се развиваш по някакъв начин. И искаш да го изчистиш. Аз в един момент, като едно раче, не знам ти колко ще се оприлечиш в това, но винаги съм се криел. Ако има нещо, което е кофти, аз просто ще си го задържа тук, ще ми е тегаво, ще си го носа и продължавам някакси напред и отбягвам разговор за това. Много лошо. Което е отвратително. Много лошо. Много деструктивно.
И в един момент си казах, това спира до тук и почвам така с рамо да влизам и като видя, че има някакъв проблем, влизам с рогата напред, за да мога да го изчистя. И понякога, нали, да речем, ще ми трябва ден-два и след това чакай да, си, да ми се избистрят мислите и тогава влизам. Това ли е бил преломният момент? Това ли е бил преломният момент? Ти ли си... Имал си битка с паника таки? Истина или фалшиво пак? Ами, стигало се... То това беше от някакво стори. Някой ме беше питал на Q&A. И до там го бяха извадили това, мисля. Ти кажи дали то... е вярно. Казах, че съм бил близо. Нямал съм паника таки, но е имало моменти, в които просто от никъде почваш да трепериш, да ти става, нали, да не можеш да си намериш място. Това е, брат. Това, да. Това е, не си бил близо. Да, това е. На място си. Ама и... това знаеш какво става? От такива работи. От такива работи. От това, което го казвам. И затова то ми беше един процес на пречистване, който трябваше да направя, за да мога да продължа напред. И той ми беше нужен в този процес и той не беше available. Да, не искаше да го изговорите. И затова се дистанцирах, за да може да може да има малко време за размисъл и да стигнем до момент, в който да намерим един тон на една вибрация, да може да всъщност да го изчистим това. Но сте го изчистили? Изчиства се все повече и повече. Видимо, да. Дори да, в ефир. Да, да. С твоята работа е много често срещано депресии, паник атаки, бърнаут. Хващал ли си едно от тия? Той като трипера. Хващал ли си едно от тия? Всички съм ги хващал. И аз. Всички съм ги хващал. Бърнаут, как да не хванеш? Ти постоянно... Борил ли си го? Ами, бориш го. Как да не го бориш? И същевременно, но аз съм доста постоянен с нещата и деца викат, си казвам, окей, това е нужно да се направи, прави се. Да. И такова го тегля напред. Казвам сега, това го върша, това е нужно да се... Каквато е ситуацията, това е просто нужно да се направи. Особено като малък, тази депресията беше... Постоянно тия mood swings, които има. Да, да. Е, той и от пубертета идва. И от пубертета, то този коктейл от емоции и хормони. Да. Няма, нито един от нас не може да избягва това. Но на по-късен етап го осъзнаваш какъв хаос е в главата ти.